Защо сте тук, вие тук, госпожа, пред общината днеска? В момента в България се извършва грабеж и държавен преврат. Да, грабеж на народа. Без погазен е член 1 от Конституцията, цялата власт е в ръцете на народа, проистича от народа и се управлява от него непосредствено, чрез референдуми било и от органите, определени в тази Конституция. Не ни разрешиха референдум, протакат нещата, влачат Конституционния съд. Сега грабеж извършват от всички столичани, да, за да правят зелени и сини зони, които са незаконни, защото няма никакво обществено допитване до народа. В връзка с градоустройствения план, те имат голяма възможност, тъй като сме членове на Европейския съюз. Общината може да заяви по програма с общински места да създадат надземни 5-етажни паркинги, които да обслужват в центъра и по кварталите, където има пренаселеност, да обслужват хората и оттам да събират такси за паркиране, а не по пътя, където са кварталите. Да, и това са свободното паркиране. Те искат да си присвоят правото да рекетират българския народ там, където стотици години е паркирал, нали, и е ползвал улицата. Те искат да рекетират народа. Без нищо насреща. Европейския съюз им дава възможност чрез програми да взимат безвъзмездно средства на общински места да ги строят тези надземни паркинги. Освен това им дава и безлихвени кредити. Освен това и тези паркинги, които ще бъдат ползвани от гражданите, евентуално ако се построят в центъра на София и по кварталите и се ползват от гражданите, ще бъдат освободени от ДДС. Така е в Гърция. Определени години, да речем, дава им право държавата 10 години тези паркинги да са освободени от ДДС. Общината събира, нали, за паркиране на надземни паркинги. Но това, което се случва в България, 1 лев да струва 2 евро и 2 лева да струва 4 евро за паркиране, това е рекет и грабеж на престъпната мафия, която ППДБ куриозно постави свинската касичка на триъгълника на властта, пред парламента, а не постави на техния кмет тук, който събира най-големия рекет от софиянци. Тук е касичката. Тук е касичката, тя им е обща. Защото, както казва Пеевски, Асен Василев и Кирил Петков са стояли в скута му и са пили мазно кафе. Така че касичката на Васил Терзиев и касичката на Пеевски са една и съща. Пеевски ще взима от Терзиев парите, които ограбва българския народ. Това е цялата истина. Грабеж, пладнешки, противоконституционен и неправомерен. Да питат как гърците си направиха надземни паркинги, без да дават една стотинка от общината, с европейски програми и средства. А тук всичко отива в джобовете на касичката на прасетата. Да, това е всичко в касичката на прасетата, дето я поставиха. Ето ще отидеме. Не, по погрешка я поставиха там, трябваше най-напред да бъде тук. За софиянци касичката на прасетата е Софийска община. Да каже какво стана. Как хората ще си гледат децата, ще плащат те по 200-300 евро месечно, когато заплатата минималната е 640 евро. Детските колко са? 640 евро, 200-300 евро. Какво ще едат тия деца? С какво ще ги обличат? Как ще ходят на училище? Тия родители, те ще се клатят като съмнамбули по улиците, ако почнат да плащат на тая рекетьорска мафия по 4 евро и по 2 евро за зелена и синя зона. Трябва да ти е избучен мозъка, абсолютно застрелян мозък, за да измислиш такъв рекет.
Хората не са прости, хората са осъзнати. Какво бихте казали на Борис Бонев? Той също е участвал. Той е срам, той е позор. Ами Борис Бонев, той 19-та година, когато бяхме и затворихме Орлов мост с Росен Миленов срещу презастрояването, те тогава наскочиха на нашия протест и го овладяха и по този начин влязаха във властта. Борис Бонев и този адвоката, как се казваше, забравих му името. Да, всичко е фалшиво. ППДБ са фалшификатори, рекетьори и работят в синхрон с мафията. Гласуват за еврото с мафията. Бойко Борисов, Пеевски и Итана. Те са един конгломерат от различни партии в една мафия, в една касичка на мафията. Какво бихте казали за Слави Трифонов? Защо само пише от Фейсбук? Споменахте Итана. Защо пише само Слави Трифонов от Фейсбук? Ами Слави Трифонов е масон. Всички знаят, че е масон, мутрафон и сатанист. Защото на гърба му има изписан татуировка, че след мене идва и яда. Била си в Гърция, нали? Масон, да кажем мутрафон на и полицаите, сатанист. колко взимат в Гърция полицаите? Минималната, колко е? Знаеш ли? Ми не знам, аз съм излязла от Гърция от 2011 година. Призови ги. Да, 1650 евро. Единственият начин да махнем, народа трябва да се обедини. Софиянци трябва да се пробудят. Една жена каза 500 хиляди човека трябва да са на площада. Трябва софиянци да се пробудят, защото това е първо, че дългова спирала ни вкарват с 17 трилиона дълг. Това са 17 хиляди милиарда. А в целия свят държавите дължат над 300 трилиона дълг, който те няма как да го погасят единствено чрез война и чрез увеличаване на данъци и рекет. И инфлация. Инфлация. В момента инфлацията в Германия дадаха 27,7%. Ужасна инфлация. Затова и инфлацията в България е 30%, а те пишат, че е 3%, защото взели за 26-та година от банките, взели предварително данъци, взели от тук и от там и са скалъпили един смешен бюджет, в който ще бръкнат в джобовите на българите и смешния бюджет, който другата година банките няма да дадат никакви данъци на държавата и ще се отвори още една по-голяма хралупа дупка в бюджета. Това е цялата истина. За лева да излезе българския народ в неделя в 12 часа и в сряда пред парламента да свалим нелегитимната власт, която постоянно се подиграва с Конституцията на България и с българския народ, който е първи като собственик на държавата. И призоваваме младите хора на София, и всички софиянци, и всички българи да дойдат в неделя и в сряда на всеобщия национален протест. Искам да кажа защо ни е този Европейски съюз, Еврогейски съюз, който наложи в Гърция противно на православната църква